добре дошли в нашата гимназия. Този знак за отлично качество на преподаване на френски език и билингвално обучение е голяма чест за нас, но и голяма отговорност. Този знак е голяма оценка за високия професионализъм на преподавателите по френски език и преподавателите по предмет на френски език. Това е оценка и за интелигентността и мотивацията на нашите ученици. Това, че ние сме петото училище в България и едно от близо 60-те училища в света, доказва, че езикова гимназия работи в правилната посока, че знанията, уменията и компетентностите, които получават нашите ученици, са съизмерими с световните стандарти на образование. От тук нататък ви увещавам, че ние ще пазиме достойно този знак за качество на образование, което ще доказваме с успехите на нашите ученици и успехите на нашите преподаватели. За нас е огромна чест.